е шумно, да. Много тук имат начин. Тук има начин. Здравейте, хора. Това е на истинското лице. Чакай. Ето той. Ние сме в общинище, както виждате. Може ли да се... Да. Има вкусна. Портокал и кола. Мангос. Манго. Я помня вкуса. Аз ще побълтя тук. Да. Добре, клопта, толкова по-малко. Не мога пак. Само са златни. Нали? Още една дес, колко му даваш? Ти колко му даш? Аз трябва да ми половин. Аз му дам 5-7,5. Искам да питам за шоколад. И аз ще взема другото видео. Чао.